Но това видео не е за хората, които знаят как се прави това нещо, а за тези, които не знаят. Всички, които са напреднали в това отношение, може да отидете и да гледат някое друго видео, за да не си губят време. Това видео е повече за начинаещи или за хора, които не са изпробвали този метод и им е интересно какво ще се получи. Здравейте, приятели! Вие сте с канала Моята умна ферма и днес сме 31 януари. И е прекрасен слънчев ден, много е горещо. В оранжерията, искам да кажа, е страшна жега, над 30 градуса на отворена врата. И днеска ще пикираме доматенцето. Ние трябваше да го направим този момент отдавна, но днеска имам време. Така, сега ще ги изкараме едно по едно всичките плитчета, които сложихме с вас, за да си избереме къде има най-много покълнали семенца и са най-големи. Това е розовата магия. Ето така сега ще ги разположиме. Това е розова магия, балконски вейнус, балконска уилма, берберана естествено. Отваряме първо розовата магия. И ето, виждате резултата. Можело е преди два дена да ги засадя самите растения, но сега ще го направим това нещо, защото в момента имам време и сега ще го направя. Да отворим бербераната. Ето, точно удачният момент, в който отваряме и поглеждаме самите семенца, защото току-що са покълнали. Явно тя малко по-бавно никне и не ще засадиме. Сега ще засадиме всичко. Малко ми е трудно да отворя тук, но също виждам, че е поникнало. Започваме от розовата магия. Какво ще засадиме самите доматенца? Ето, в една е такава щайга имам поставена форма за разсад. Ето, виждате такива кутийки. С малко ще напълниме, но формата за разсад е такава, с такъв размер дупчици. Отрязано е по дължина един ред и на ширина един ред, за да може да влезе в самата щайга. Защо ще засадиме в щайга? Защото виждате, че самата щайга е дълбока и с найлон ще покриеме, ще затвориме самата щайга, за да се получи като парник. Самият домат, когато поникне, ще има място къде да расте. Защо още е в щайга? Защото самите форми са прекалено тънки, гъвкави и не може да се ползват без някаква такава нещо спомагателно. Така, сега ще напълня формата и ще продължиме. Ето, напълних вече формата за разсад с почва, торфена смес. Това е едно моливче, заострено, където ще си направиме дупките. Полял съм и ето, една по една си правиме всички дупки. За да не ви отнемам от времето и да удължавам излишно видеото, ще направиме само това, за да ви покажа. Слагаме вътре, отварям я и виждате всички растения, които са покълнали. И започваме една по една да ги вкарвам в дупките.
така, това беше бързото засаждане. Ще продължа след малко с другите, но вече сам, за да не става прекалено дълго самото видео. Сега, както знаете, по-малко пръщица, за да запълниме дупките. Готово, и когато засади всичко поливам добре, тази щайгичка ще бъде карана в един голям найлонов плик, чувал, не знам, нещо, което пасне, за да се получи като един вид оранжерия до самото поникване на домата, и след това ще бъде отворено. Постепенно ще бъде отворено, за да се климатизира доматенцето. Защо също още го засаждам в щайги и в такива платна? Защото самите щайги са и дълбоки. Ще мога да си ги слагам една върху друга по 3 по 4, наведнъж да ги нося, и така става безпроблемно пренасенето на разсада от оранжерията до вкъщи. И това е до момента, в който започна да отоплявам оранжерията. Още е прекалено рано, за да го правя това нещо. Самото отопляване на оранжерията, предполагам, може би към края на февруари ще започна да отоплявам и оранжерията. Тогава вече ще си стоят постоянно тук доматетата, но до тогава ще бъдат изнасени и внасени в къщи при с такива слънчеви дни като този, заедно с другите ми растения. За сега е трудно от тази гледна точка. Надявам се времето да си поуправя, не разваля. Искам, не искам, февруари месец трябва да започна да отоплявам. Защото тогава стават прекалено много самите растения и няма как да ги събера в къщи. Напълно съм готов с засаждането на домата. Това нещо, цялото от тази страна, е с розова магия. Един ред берберана. Бербераната, защото е 2-3 годишна, не знам защо така, но от всичките 10 семки имаше само 2 покълнали. Тя ги засадих в тези първите 2 кутийки, а другите напускаха просто всичките останали семена. Даже имаше и по 2 семенца, където напусках. Тези 2 речета са с балконска вилма, а това последното е Венуса. А останалите семена просто не ми са необходими. Още е прекалено рано, за да съдя толкова много домат. Следващия месец ще съдим вече масово. Но за сега, колкото поникнат в тези кутийки, колкото поникнат, това е напълно достатъчно. Няма смисъл от повече. За лична употреба. И от тук какво правим? Пръскаме, за да се увлажни. От балконската вилма всъщност имаме почти поникнали доматенца, но ще видим какво ще се случи, защото те са мини домати, както знаете, и бяха много нежни. Та с тази пинсета може да съм наранил нещо. Независимо от това, колкото поникнат, ще са ми напълно достатъчно, няма смисъл от повече. И без това ще ги разнасям напред-назад с малки саксийки или пък директно с нормални саксии. Ще видим как ще ги засадиме. Напълно достатъчно е примерно няколко щайги да разнасям присадени доматите. Общо взето това е, нищо сложно, нищо необичайно. Абонирайте се за канала, поставайте лайкове, дислайкове, кой каквото иска. Бъдете живи и здрави и творете красоти. Това видео е направено специално за канала Моето умна ферма.